Звезден камион. Преди да отидем вкъщи, може ли да те помоля за една услуга? Разбира се. Можеш ли да ме разведеш из космоса? Разбира се, да се върнем на кораба. Страхотно! Къде искаш да отидеш? Втората звезда вдясно. Тринити Небула. Добър избор. Харесва ли ти? Страхотно е! Гледай! Това беше супер! Още нищо не си видял. За да стигнем до Тринити Небула, ще трябва да използвам транссоленоидния механизъм. Какво е това? Това. Невероятно! Защо прави това? Не знам. Просто го прави. Движим се по-бързо от светлината и от това нещата изглеждат страхотно. Кажи ми, наистина ли има такива неща в космоса, каквито показват по телевизията? Големи космически кораби и остроухи извънземни империи и такива неща? Ами, да. Горе-долу. По-голяма част от космоса се управлява от тези двама брадатковци. Единият е остроух, а другият има смешен нос. Те са доста умни. Научавам по нещо ново всеки ден. Пристигнахме. Тринити Небула. Това е планетата Нютон. Единствената обитаема планета в този район. Да ги посетим. Безопасно ли е навън? Има ли въздух? Да, съвсем безопасно е. Не мога да повярвам, че съм на друга планета. Много лесно се впечатляваш. Да се поразходим. Главите горе, бягай наляво, бързо. Ама че! Май забравих да ти кажа, че всички на тази планета са високи по 4 метра. Да, май забрави! Лошо момче. Май забравих да кажа, че и хората на тази планета не харесват хората от моята планета. Не, наистина не си ми казал. Щом си знаел всичко това, защо каза, че е добър избор? Защото ми харесва лилавия цвят. Как иначе? Мисля, че това е знак за тръгване. Не, това е нашият знак. Мисля, че трябва да се върнем на Земята. Добре, щом така искаш. Този тип не е в много добро настроение, май. Какво да направим? Ще увелича скоростта и той ще ни диша праха. Харесва ли ти пътешествието? А, харесва ли ти? Беше малко страшничко, но и доста интересно. След малко няма да е нито едно от двете. Какво искаш да кажеш? Едно място си е просто място. След като си видял няколко планети, си видял всичките. Радвам се да се завърнал дома. След като го спомена, май и на мен започва да ми липсва моят. Ще останеш ли тук още няколко дни? Благодаря за предложението, но мисля, че ще се прибера вкъщи да видя семейството си. Радвам се, че се запознахме. Ела ни пак на гости някой ден. И аз се радвам. Със сигурност ще се върна някой ден. И да ми приготвите много сладолет. Разбира се! Хей, ти не ми каза как се казваш!